До края на 2026 всяка 10-та нова кола може да е китайска. Звучи като прогноза, но тенденцията вече се вижда по улиците. Китайските марки влизат все по-агресивно. С нови модели, по-богато оборудване и по-добри цени. Но защо се случва това? Китайските брандове идват с много екстри, дори при базовите модели. И се позиционират така, че да изглеждат като по-изгодна сделка за масовия купувач. Тук идва големият въпрос. Какво правим с сервиза, гаранцията, частите и реалната стойност при продажба? Защото добра цена е супер, но важни са и разходите след покупката. Ако тази прогноза се сбъдне, то тогава 2026 година може да се окаже моментът, в който китайските коли не са просто екзотика, а нещо съвсем нормално за нас. Изпрати това видео на приятел, който предстои да си купи нова кола, а ти напиши в коментарите би ли си взел китайски автомобил или по-скоро не. Все пак не забравяй да последваш профила на GPS България за още полезни и интересни видеа.